Място, веднага след изявленията на колегата Бойко Атанасов, които бяха публикувани като първа част от интервю в електронен сайт, аз поисках от Висшия съдебен съвет всички обстоятелства, които той твърди и всички факти, които са твърдени от него, да бъдат проверени. Последва още същия ден, в който бе отправено искането за такава проверка, втора част на въпросното интервю, което също бе изпратено на Висшия съдебен съвет. Какво и как ще проверява Висшия съдебен съвет е негова работа и негово правомощие. Единственото, което мога да декларирам е, че на колегите, които ще извършват проверката, независимо кои са те, ще следват тук да бъдат осигурени абсолютно всички условия за проверка и абсолютен достъп пълен до всичко онова, което има нужно за да видят и да направят съответната преценка. Същевременно ставам ясно, че колеги, следователи, общо взето предпочитат, а и това е далеч по-верния поглед и далеч по-верния начин на действие, да бъде проведена една среща с колектива на столичното следствие. Моето разбиране е също. Моето разбиране е, и аз го казах съвсем ясно в началото, че можеш да правиш всякакви изявления пред всякакви медии. В никакъв случай не може някой да бъде укоряван за това, че по един или друг начин, в съответствие със своите разбирания, със своите принципи или с разбиранията или принципите на други хора, е направил съответни изявления. Следователно, в никакъв случай изявленията на следователя Атанасов не бива да бъдат разглеждани като нещо, което е укоримо.